Искаш ли да видиш бъдещето? Leapmotor B10. Ето как изглежда новото поколение SUV 100% електрически. Изчистен силует, скрити дръжки и впечатляващи LED светлини, които го отличават на пътя. 18-инчови джанти и аеродинамичен дизайн. Визия от бъдещето, която можеш да управляваш тук и сега. Разполагаш с 435 км пробег с едно зареждане, 218 конски сили мощност и батерия 67 кВт-часа. B10 постигна 5 звезди на Euro NCAP тестовете. За безопасност се грижат 17 интелигентни системи за активна безопасност и не само. Вътре те очаква пространство, което мисли за теб. 8,8-инчов LCD дисплей и 14,6-инчов централен дисплей, интуитивен интерфейс и интелигентни решения. Всичко на едно докосване разстояние. Седалки от еко-кожа с вентилация и подгряване, панорамен покрив с автоматична штора и много други. 12 висококачествени говорителя осигуряват кристално чист и обгръщащ звук, а 64-цветното амбиентно осветление може да се синхронизира с музиката, създавайки неповторима атмосфера. Запали тишината, почувствай бъдещето. Leapmotor B10, създаден да се движи уверено с теб. От Стефанов, ами от кой друг?